Христос се ражда, славете го. Христос слиза от небето, посрещнете го. Христос е на земята, възнесете се. Пейте на Господа цяла земю, възпявайте весело людие, защото се прослави. Боголюбиви чада на Старозагорската епархийска църква. Рождество Христово е. Празник на началото. Празник на спасение на човешкия род. Празник на надеждата. Предсказаният от древните пророци Спасител се явява на света. В смирение се ражда Божият Син, за да донесе на земята мир и в душите ни благоволение. Спасителят дойде, за да извърши великото си дело от любов към хората. Наистина голям празник е. Велик духовен празник. Дали го разбираме? Дали можем да видим в сърцата си Пресветата Дева, която днес ражда свръхестествения, както се казва в църковните песнопения? Дали съзираме смирение Йосиф в пещерата и влизащите в нея мъдреци, копнеещи за благочестие и святост? А ангелите пеещи слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение? Дали и тях можем да покажем в душите си? Ако това го няма, какъв ще е празникът ни? Вярно, че ежедневието ни е забързано, но ще намериме време да минеме през мола. Ще потърсим подаръци, безспорно нашите близки го заслужават. Някъде има и промоции и за това ще бъдем информирани. Всичко това ще видим с очите си, както и трапезата и ястията, за които ще си погрижим. Та нали постът вече свършва? А очите на сърцето, те какво ще видят? Бог е любов, казва св. Йоан Богослов, давайки най-краткото определение за този, който ни е създал. Нека да осъзнаеме, че истинската любов не е чувство, тя е вяра, любовта и надежда. С тази надежда Бог ни е дал свободна воля и ни е извикал за живот чрез нашите родители. Всеки един от нас е Божия надежда и се очаква от нас с делата си да я здобием и да я сбъднеме. Бог ни помага всячески това да се случи. Рождество Христово е, нека скътаме в шепите си топлината на празника и тя като огънче от орехова шума да заискри. Тази топлина ни е безкрайно нужна, защото и занапред покрай нас ще минават дни и хора, наши братя и сестри, които очакват от нас да им помагаме, прощаваме и да утешаваме. В рождественската нощ се помолихме на Бога да ни даде сили да се отдалечим от егоизма си, да видим другите и да се научим да ги милваме с думи, помисли и любов. Така ще бъде и ще бъде малка частица от това голямо чудо, а именно безкрайната Божия милост и любов към нас. Тази любов, която роди и Рождество Христово. Нека топлината на сърцата ни да възгарят в радостта от идването на Спасителя по плът. Нека милостта и добросърдечето ни огреят като Витлеемска звезда. Нека пътят на нашия живот да премине през пътя на удовлетворението от изпълнен християнски дълг към Бога, към семейството, към обществото. Защото който носи топлина и обич, независимо от страданията на днешния ден, той ще намери отеха и спокойствие при родения богомладенец, който винаги носи отеха за всички, които го потърсят и които го намират. Нека рождението на нашия Спасител Господ Иисус Христос да ни донесе мир, здраве, спасение и всяко благоденствие на обичния ни православен български народ, на христолюбивото ни воинство, мъдрост и успех на управляващите и спокойствие в нашето Отечество. За много и благодатни години, обични в родения Христос, брати и сестри.